Эту выпадку. Эту выпадку. На Максбет. 163 евро. Знам, 1000 евро депозит. Аре вече да избече. Много пари се наботах. Айде, давай. Сама го дади. Давай сега. Светкавици. Почвай с светкавици сега. Това довини ми трябва. Светкавици ми давай. Ари да е. Сега в момента трябва яко светкавица да ми даде. Где, вау да ви ми даде. Чай да спре една светкавица. Последната явно трябва да я спра. За другото ниво. Стига бе, майна. Моля така, прости на 20 евро. Да фана бонус 77 евро. Те се подиграват вече с мен. Гле, вау да ви ще ми даде. Една светкавица 100 часа не може да изкараш. Мерси. Шест вратки взе за една светкавица да дадеш. Пет вратки за 4 светкавици. Не, не ще ме. Не. Подигравката е абсолютна. Почти 22 ек се дава. Сега ще ми дава светкавици. Кога вече не ми трябва. Е. О, майко. 23,1 ек. Ако искаш. Най-пред има 600 евро да взема 1 на 10 евро. Направи ли има 600? 590. Най-пред има 600 да взема на 10 евро 1. Ари, давай. Дайте Tender Whale. Нищо бе. Записвам. 3 минути. Някой биткоин, дай нещо в базовата бе. Да ви се не ви буквуците, ще ми ядете на макс бе бонуси и нищо няма да плати бе. Мерси, сега ще ми направиш кога направи този лайв от празен го тази. Хайде да дай готово на тъндра бе, дай там 99 тек споне. Ари, сега можеш вече. Няма бе майна. Глупси, ще роти. Спраска го на цял екран, го напред това от. Гледай, празен. С пики умрели. Може ли средата поне да го дадеш? Тендървел няма второ такова мене. Е, колко пъти по едно Тендървел даде, бе. И последно. Ще ви къде ще ви го вкарам това. Тук натискам някаква на слот ми опак. Някакъв динамит ми хвърли 700 евро ми. Дали ама аз игра на 50 евро. А, чакай пак динамити. Аре от някъде да избия вече нещо. Бе. Биткоин каза. Какво фана толкова сме? Колко е толкова биткоин? Мегавин, добре. Давай още. Е това динамит? Оп, чакай ти малко. Та ме е полудя. Май намерих някоя откачена игра.
Добре, бе, браво. Или това общо, или стана 3900. А не, това общо печалба. Че, какво стана, бе? Тя ми повтори печалбата ли, бе? Има майче и безплатни вратки. Да, е, те шерифите. Аре, дай, дай. Дай сега ни безплатни вратки. Аре, че имате толкова пари да ми давате вече. Е, нищо. Това е след малко ще... Като има нещо, ще въпусна. Пак даде динамит. Само една турба. Вижте колко много смъкна. 200. Пуснах ли го? Имах 4 или 5 шанса за бонус, между другото. По 2, по 2, по 2, по 2, това шериф, където е. Ай, като има нещо въпрос. Виж, че колко много смъкна и пак го даде това динамит. Колко ще ядеш? Две и сто, добре. Пак ма дигна малко. Но много смъкна. Ако има нещо такова. Гледай какво става. В началото ми дава две и нище, и нище, третата да вкара. Аре, един, дай един бонус за един, какво ще дадеш. Дай ни 300 екс да си избия парите ме мене. Вече се чуя на какво да играя. Играя игри, където никога не съм ги играл. Да може да такова, да ме зарибат. Айде да му се върна с бонус поне. Динамит ми даде. Сложи го в средата, дано да е хубаво. Няма множество обаче. Познах ли бе? Шериф ми даде. Вместо множество да ме яде, шериф ми даде. Колко е това? Пак сме в играта. Поне тези динамити малко от малко връщат. Не желя поне един множество подведа да ми го дадеш нещо такова. Трябва да ме се върна вече с бонус. Или някой биг, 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 много биткоин. Е, ти пак началото ги дава. Аре, вкарай го. Дади го. Добре, дади го. Моля се, 300 екс, избил съм и стига вече глупостта да правя. 8 въртки, добре. Дай да те видим сега. Какво може да ядеш на този бонус? Какво са цели живе, брат? Ще какво направи с това ще? Е? Какво прави? Печалба не виждам, бе. За кого го стрелят тези глупости? Е? Това е тая простия, бе, мене. О, Боже. Заключвам и лавата. То вратки вече няма, бе, браче. До сега не може ли да ги заключиш по-рано? Лаут. Линия десятки направихме. Колко е това? О, майко. О, Боже. Сега трябва да ги заключваш. Като свършиха врътките. И какво ще стане сега? Врътка ще ядеш ли като си лаут върху лаут? А, множител по две. Пак е нещо. А без хич. Поне пак ма да имам над 3. Айде да се върна с бонус. Да не ми е средата, виж колко бутна. Чай сега да видим, какво ще стане. Добре, пак горе-долу около 3 ма дигна. Държи поне тая. О, е, надявам се, бонус. Пак даде динамит. И една звезда ми стига. Мама е с нох. Хайде беше тунде, гледаш фарен. Гледаш ма каква я бе не дам фарен. Хайде беше тунде си.
Ja? Ja. Добре, бе, дигна тая малко. 100 динамит. Ай, надявам се върна с бонус. Втора вратка след като прекъснах, шанс за бонус. Ей, не го даде, бе, не го даде, бе. Чай, че лапито гледа някакви детски, пък аз нямам батерия тук. Добре, уиски с женски. Добре, тая малко дигна. Да се чува дали на 4 бона да я справи. Защото жена ми след малко се дойде и после да продължи да игра. Оп, чакайте малко. Записвам. Да, 500 евро, 10 екс. Аре бе, дай ми сега забързо един бонус за мен. Че да го спра? Вижте. Два динамита наведнъж не можеш ли да ми вкараш нещо? От отде само по един ми хвърлиш. Това е малко върна, малко въздух за зима, мама. Аре да е, дай се, ей сега ми трябва, ей сега ми трябваш точно. Виж се малко, това да сломи, аз съм на скатер и веднага да се ослага. Да прави шарено на окото. Айде да. Айде да, айде сега ми трябваш веднага бонус, бе. Не, нищо има. Сега ако го беше вкарала, можеше нещо да измисли. Да избухнем. Какво са на тези динамити, къде изчезнах? Айде се малко се върна. Натискам ви пауза и веднага динамит. Ема много кофти го служи, трябваше средата. Гледай, бе. Що отзад не служи един шериф? Ще стане филма, бе, мена. Един скатер отзад и ще ме да безплатно. Ай, пак ме натискам пауза, да ми даде нещо.